Изгубих си мечтата посред нощ. Не беше сребърна, не беше златна, ала без нея аз не струвам грош. Зато и вървя в посоката обратна. Къде е тя? Пред сум или пред бал? Или стои пред някоя витрина? А може би безгрижен хулиган подритва я в кварталната градина. Дали пък не стои пред Орлов мост, загледана в крилата на орлите? Ще питам някой старшина на пост, дали не са я блъснали колите? Ще питам аз шофьорът на такси, видял ли я една мечта за мичка? И той похлутане ще ме спаси, защото в този град познава всичко. Ще питам минувачите в нощта, ще питам машинистът на експреса, ще питам предлетящата врата, забързаната млада стюардеса. И себе си ще питам уморен, къде е тя и с кого се движи? А може би мечтата ми е в мен, затрупана от всички днешни грижи. На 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 на